Здравейте, намираме се в галерия Доза и това е изложбата "Старост е радост". Това е една изложба по проект "Социално ангажирани изкуства" на Национален фонд "Култура" с финансовата подкрепа. И това е една изложба от фотографии, които са обработени с изкуствен интелект. Идеята е, че в публичното пространство, поне в България, поне на този етап, не виждаме ЛГБТИ плюс възрастни хора. Все повече виждаме млади хора, двойки, но никой от нас не е виждал двама мъже да се хванат за ръка или други просто нормални човешки жестове между двама души от същия пол в България. И тази липса ме провокира да си представя какво би било, ако ги виждахме и те бяха една неразделна част от пейзажа. Затова поканих хора от общността и мои приятели да позират, да застанат в ежедневни ситуации и след това да ги обработя с AI. Може да видите, това съм аз и съответно състаряването. Целта ми е била наистина да направя фотографии, които приличат на документални, сякаш някой се разхождал из града и е снимал сценки, които са му направили впечатление, но нищо извънредно, без драма, без нищо свръхестествено и ненормално. Хора, които пазаруват, хора, които са на преглед в поликлиниката, които се чакат трамвая на спирката и въобще съществуват както всички останали. Изложбата се опитва да изглежда документална. Тоест, аз съм я наричала винаги псевдодокументална. Тоест, всички са поставени в среда. Дори да вземем тази снимка е снимана на Прайда в София през юни 2024. Има хора, които са си там документално, но основната фигура, с която ни занимава фотографията, е поставена там и режисирана, да го наречем. Аз съм режисьор и изхождам от опита си на режисьор и съм подходила към всяка фотография по този начин. Поставили сме главните ни герои на мястото, където предварително сме избрали, обсъдили сме какво искаме да се случи, какви задачи има всеки, примерно гледай натам или говори за това. И сме снимали, понякога сме чакали живия живот да се намеси и да се появят минувачи или да мине трамвай или нещо такова, но не е документално смисъл, че сме обикаляли и сме снимали какво сме видели. В рамките на проекта проведохме дискусия под надслов "А сега на къде?" с хора общността, но и не само, с приятели и познати. Основната цел ми беше да обсъдим защо не виждаме тези образи в реалния, живия ни живот. Мисля, че беше много интензивно, хората бяха много ангажирани. Мисля, че това е въпрос, който вълнува голяма част от нас. И няма еднозначен отговор защо не ги виждаме и как бихме могли да ги видим, но този разговор и поставянето на темата на масата ни приближава малко повече към реализацията на тази една мечта или купнеж. Основният ми принос, надявам се, е през моята работа, защото там мога най-концентрирано да изразя това, в което вярвам и ценностите, за които се боря. Понякога се оказва, че в личния си живот е по-трудно да спазваш това, за което се бориш. Има ситуации, в които трябва да преценяваш степента на опасност спрямо това, което ти искаш да превъзмогнеш в себе си. Не съм от тия хора, които порят без да мислят напред. Понякога се улавям и аз, че внимавам, че се оглеждам, че имам едно на ум, може би понякога излишно, но ситуацията в България е такава, че се налага да мислим за тези неща. Особено в последните месеци, като че ли се налага още повече. Защо има хомофобия в България? Ситуацията в България е многослойна и не мисля, че мога да обхвана всичките аспекти. Мисля, че в корена на хомофобията, или поне
агресивната и проява в последните години се корени в това, че някой има полза от това. Тоест страх винаги е имало към различието, неразбиране е имало винаги, но в момента това да се подклажда допълнително с цел разделение, разделяй и владей. Това е много удобно за част от партиите. Успяват да бъдат избрани на чужд гръб. От друга страна, наистина живеем в несигурен свят и хората имат чувство от всякъде, че някой се опитва нещо да ги излъже и преметне и се създава един фалшив образ на нашата общност, а има нужда от позитивни примери, в смисъл примери, които идват от самите нас, а не легендите, които се разказват зад гърба ми. Надявам се, че общността няма да се свие още повече, напротив, ще използваме това време за повече разширение, защото и без това място, което ни е отредено, е малко, трябва да се осмеляваме на повече. И ако не сме видими, няма как да бъдем и признати. Надеждата ми е, че проектът ще продължи да живее под формата на албум, фотографски албум, в който също така мисля по някакъв начин да интегрирам интервютата, които направих в процеса на разговори с участниците, последствие и дискусията, която имахме тук. И тези разговори да дадат един друг репер към снимките. И да, със сигурност ми се иска да направим фотографски албум, за да има нещо, което да остане. И тази изложба скоро ще бъде свалена. Ми се струва, че има нужда да остане под някаква форма. Може би трябва да се помисли начин, по който тя да заживее и онлайн, но нямам конкретна идея все още, защото албума, какъвто и да е той ще бъде в ограничени бройки, а ми се иска това да има свободен достъп до него и до посланията.